Здравейте на всички приятели, почитатели и симпатизанти на красива София, на чудна България И здравейте и от мене. Първо да пожелаем на нашите зрители една здравословна и устойчива нова 2026 година. Аз ви пожелавам една много здрава, много щастлива, много борбена година, защото тази година ще бъде наистина решаваща за България и за българския народ, така че бъдете с нас, следвайте ни, помагайте ни. А сега сме се събрали наистина за един прекрасен повод с Спирко Лазаровски, който се занимава с чудна България, занимава се с още какво, Спирко? Културен туризъм от сферата на всичко, което обхваща туризъм, да се каже, да. Покрай красива София с Спирко Лазаровски той направи една кампания, прекрасна кампания около коледните празници, едни кошници да, с дарове, различни дарове от български производители. Да, Спирко, малко повече да кажеш за това. Да, инициативата беше на Сдружение Чудна България и на исторически парк. Продуктите бяха различни и от магазини Зелас, но идеята беше свързана да се направят едни коледни кошници и с всички продукти, които така иначе ползваме на коледната трапеза, да се окомплектоват, да се украсят, така малко се творчески процес и да се поднесат на хора, които биха искали да си поръчат. Кошниците бяха чудесни, хората си напазаруваха от тях, доста хора накупиха за подаръци на техни приятели и има една томбола. Всички между другото бяха подготвени за нея, нали така? Всички знаеха, че ще бъде изтеглена томбола. Ще бъде изтеглен днес един печеливш. Да, и наградата каква е? Да, имаше наградна игра на всички хора, които си поръчаха от 2 кошници нагоре. Наградата беше 2 нощувки с 2 закуски за двама за къща, в къща за гости, Калпаците в село Скребата, това са югозападните Родопи, община Гоце Делчев. Аз само да кажа за нашите почитатели и последователи, които са гледали, това е една от къщите за гости, които са много силно репресирани и вече 8 година, нали така, Спирко? Да. Тези хора се влачат по съдилища, защото едни наши управници бяха казали, че трябва да вземат тези къщи и взеха къщите на хората, унищожиха бизнесите им, но хората продължават да се борят. Ние красива София заставаме за тях и винаги ще ходим, ще ги защитаваме и каквото зависи от нас, от сърца ще го направим. А сега с Спирко ще изтеглиме, тук са печелившите, които са си пазарували кошнички, участници, точно така и сега, на Спирко се пада един човек да изтегли. Да разбръкаме хубаво. Да. И да видим какво си спанахме. Георги Тонев. Георги Тонев печели нощувка Да. в къща за гости Калпаците. С съпругата му може да дойде и 2 вечери да отседна там с закуски, там приготвят много хубави вкусни прекрасни неща има в тази къща. Домакините са наистина прекрасни хора, ще го посрещнат. Пак казвам, тези хора са толкова репресирани, но въпреки всичко те подкрепят всички наши каузи и решиха да помогнат и в тази кауза и наградата да бъде от тях и от сърце. Да. Така че печелившия, свържете се с нас, за да получите наградата си. Благодарим на всички участници и хора, които са си поръчали от кошниците, също хората, които ги изготвяха. Спирко, скоро ще има ли още кошници? Да, наближава да речем Свети Трифон или Свети Валентин и може да направим следваща заигравка с някакви украси и пак подаръци от исторически парк продукти, от магазини Зела също може да добавим. И вече може да пишете в коментари какво ще бихте искали като идеи да предложите, а и може и да се включите в самия процес на създаване на самия подарък, защото той е така впечатляващо самите Точно моменти. така, това е много важно, пишете в коментарите, дайте идеи и ние ще се съобразиме с вас и заедно ще направим прекрасни неща през новата 2026 година. Така да бъде. Успех. Благодарим!